Здравейте всички, аз съм ToshBG и в момента снимаме... Мана... Това ще най-си. Мокни. И в момента снимаме на шутър и... Звена започнах да снимам, защото се биеха с картове, а пък то се... Добре, както иде. И... мисля да спра музиката, защото може да ви пречи. Е така. Само лекичко е така ще пусна, знам, че сега ще умра. Е така, 5%. Само е така лекичко и да, Frank Transporter, да. И в момента играем на шутър, да. Това е много яко. Някакви коли, които строят ракети, което е малко така, нали, нереално. А че то не убиваше една дума? Колко е трепегичка? Да, трепешки, като си умрях. Да, умрях. Е, добре, не си умрях. Тук ще да ме обижа, бе. О, ти ти ли си, бе? Аз съм с бяла кола. What the fuck is this? О, ти че ме оби... Тъшко. Заради тебе, дед мараси. Не, ще сега ще мастя. Fuck you. Добре, аз съм... Тук се пише Гуфа. В Фиджи Гуфа съм. Аз съм влязъл в клан Фиджи, който още не е официален, но бе просто така ме приеха. И аз бях преди. Май. В Фиджито ли? Да, бе. Сериозно ли? И май. Трябваше да ги трепя. И те ме приеха. Май. Не помня, че бяха в някакъв. Не, не. Извинявам. Мамка ти, бе. Убих ли това, бе? Не. Какво се опакваш тогава, пъса? Не, ти бъде за си! А, ти имаш някакъв за тебе, че си чекава в древниса. Да. А, някакъв зад мен. Оуу, мамка му. Аз убих някакъв и той преди това пак мобил, т.е. И сега в момента гледаме... Правим турспортер. Турспортер. И то сега пъка... Омага. А, аз си... Как ти ще го бижа, човек? Гледай, за тъй беше афака ти не го биш, мале. Ай, ме нема се деш отзаде, бе! Да, някакъв си ни... Джеси, Меси... Джесито, Месито, е. Джеси. Ай, че, то си научи. То са прави камикадзи. Е, да. Мале, шпат няма би и той? Да, ако ме видите в тези сервери, просто им кажете здрасти. Здрасти. И тебе. О, за малко да ме убил, обаче аз ще го трепя. Убил го. Браво, Нит. Нит беше убит от Frank Transporter, супер. Супер! Ооо, как го кил на GP. Оле, разбира. Точно за тебе, съм аз. А, двамата останахме и ти ще умреш. Ха-ха-ха, майка. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Йес. И какво кажем? О, аз съм в... Аз съм лична с някой, супер. Ами, чао. Чао. Нити, бе. Извинявай. Как ти кам нити, бе? Не, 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 ооо. Утрепаха ма, ииии. Я тъй един пиле. О, ти си искам да даде. Ти с кво си? Бях с Инфернус. А, как бе? Ооо, погълнах му ракетата. Давай, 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 ти можеш, ти можеш. Ти спрати да кажеш да снимаш, да не? Не. Не, не съм. А ти къде мога и фирма, зве? Абе, ти да знам, но ако съм с него. О! Явно ние сме прътата тук и затова не пускат с такива работи. Да. Fuck your thunder! Thunder е. Какво thunder, бе? Оф, не съм там. Ай, страх са чуве! Мамка е. Голям прав са, ай са, да, транспортери му сестра, която е много досадна. Да, не спорвам. Тук да спорвам. Ого! Каме ще бати, акто... Удал. И боже ми чути, като прави по него битбокс. Да, аз мога да прави битбокс. И си прави битбокс. О, тук има джъмпене, бе! О, аз забрах, че можеш джъмпене, бе! О, да, как ще джъмпаш с камиона, бе? Ти се отрепиш! Ай, ти не знаеш колко говориш, бе! Да, да, сега... Охо, хо, убиха ли те, бе, гъс! Не спазвам, не блазвам. О, карт!
Окей. Бац тормозната кола. Аз съм скар. О, аз пък съм с... Ой! Аз пък съм с една старомодна кола. Аз съм скар! О, как му мина човек! Аз поменя сме скар, какво тръгнеш много, че сте мина. Към кука, към гиганте вияко. Хайде, ако има зад мене. И това беше много бутин. О, ето да, не мога убивай, не мога убивай. Добре, ще убия това до тебе. Арме! О, не, аз се запалих, Не! Уби, Мари, уби. Педерас, не мога уби. А! Аз се питам мина до моята кола. Опс, а. Ами, горе изгай мои два маса и не мога. Ядосах се доста. Как идем? Аз съм с Инфермус и чакай. О, добре. И аз съм с Инфермус. О, да, пък аз съм Трабанчето. Трабанчето. Е така Трабанчето, това не е много. Чехардака е чехардака. О, как е мило. Ууу, някак си има теб. О, тук има джомп, тук има джомп. Да, има аз тя разбрах. Окей, хора. Оооо. Няма спеш да ме убиете. Аз ме радвам, че... Ииии, тос ми дойде. Напредниците и аз се натискам, тък не успявам трепа. Един лист на прай камикадзе. Ми, окей, гледай ма. Гледам. Дооо. Колко ми дойде тос към? Дай ма. Къдо... Оооо. Джек, остана ти половин кръг. Няма спокойно. Остава ти цялото хвост кръг. Ооо, майче, как му мина. Ой-о-о. Ако чуете хубава дъпстеп, поздравявам вас с него. Просто е уникален, но ме гейте. Окей, и факта с който е пред нас. Да, бе. Да. Окей, хора, това е... Аз пред камерата не пъдя тъчка. ФАКЬО! Призувам Бог. Епатия. Добре, ще се върнем като почнем другия мап. Другите пак, върнахме се. Отпочнахме другия мап. Не! О! Тук има джамп, бе? Да, има. Аре, бе, мога да го трепя. Мраза да има джамп. Мразя. Да, пък. Мога да ги трепя, ама има джамп. И ще още ли набих. Де тебе те уби. От мастик за тебе. Точка опа и съм. Шахта гръмна. Не, нищо много за тебе. Опа, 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 опа. О. О, ес, то сумря от някой. О, утрепах го точно. Добре, сега мен не има килове. Ама бе, не сме кинем, докато не останем двамата. Остана да убим още един. Еми, айде го, айде го киваме. Аз ще го заобиколя, той идва към тебе. Защо там вътре има Sound King, what the fuck? Да ти да тази. Аз чек, знаеш кога? Окей, виждам някой, чакай. О, ето го. Да, ви се въртите кръг, в кръг. Знам, не мъци ли? О, мага. О, мага! Нешко! Нешко, след малко ще оставам. Ари, бе, точно... Нияк ли, бе? Аз писия път я губих, точно сега. Ари, то слаб ще изигра и ставам. Ами... Е, то с ние те умрял, бе. Скисли то са фъка и пак не спя губя. Е, не е такова се слаб. Макар че той беше гръмнат. А, за малко дълге. Оооо, как ти успя да килна, бе. Е, стои сте, дойде сега, аз губих. Уху, бе.
Мамоле! Ух! Ще замагате граматовка. И пак за малко тогава. Майко, чека, ако беше макилно. Чека, поиска, пак да тогава да бъде си искам. Аре, мрази джамп. Аз пък ни. Това доста пъти ме спасява. Бум, хедшот. Ау, хедшот друг път. О, билкове. Е. Туре хора, аз съм слаб, знам, но убих един. Ау, и забавно, да награм нас. Аз съм да. Каза, имре. Имре, убих някакъв и останахме двамата и чу победи. Защо ме ги така става? Защо? Добре, пустене мап. Добре. По този мап не кефе. И има готин да все. И просто е така наширен, голям. Дум! Окей. Няма да ми се едно, yes. И в момента се правим дрифтинга и аз никой не убивам. И аз. И Тошко! Грифтах на тези скил. И тебе са... А не, няма. Добре ли си, аз съм добър? Еми, окей, хора, еми... Аре, и тук ли има джун? Да, има джун. Както тук разбраха, че... Играхме си шутър, че играхме си рейд. И този да нямаше... Джон, да съм го трепал. О, в интернет скъл джун мап да изграем и... Ту пък си е джун. Аре, бе! Ще го трепей. Аре, бе! Джон! Няма че, той да не ме напада. Като ме напада... Не да не скача. О, ес. Ще изиграем още един мап, тупък се още един, още един, но ще изиграем още един мап. И последни. Ти бечка. О, как ще да ма кюнет. Кюнет. Хюмнето ще да ма хюмнет. И убиха ма яс. Ей, хюмнето, гадно мазно. Буду лазен. Направо. И стави канон. Хаус.